Добър ден, драги зрители! Вие сте с предаването директно, на живо, на телевизия СКАТ. Аз съм водещия Григор Лилов. Днеска, както винаги, би трябвало да направим един преглед на икономическите събития през седмиците, да разкажем за тайните, които се крият в света на финансите, на парите, на икономиката, на игрите на властта. Също ще остане само последното, защото за икономиката какво може да кажем? Може да кажем, че растат всички цени. Или, както казва вече певица, сега ще ни обещаят понижение леко на повишението, а като дойде утре или други ден, ще ни обещаят и ще го направят повишение на понижението, което са ни дали. Знаем, че цените на хляба растат, а иначе реколтата е добра в България, цените на тока се увеличиха, цените на гъста се увеличиха. Всъщност, за това не се говори, дори и за евродоклада толкова не се говори. Всичко беше затъмнено, като сиянието на едно слънце, в което право гледаш. От случилото се в Бургас, от атентата. За първи път от толкова години насам, така се твърди, от времената на възродителния процес в България има тероризъм. Всъщност, това определение е невярно. Категорично невярно, поради простата причина, че ние имаме достатъчно зрилове, включително с човешки жертви. Такива имаше и в Бургас. Гърмя колата на един от босовете, Мито Янков, загина семейството му и да не изброявам повече. Статистиката сочи, че България средногодишно има между 60 до 130 зрива, от които обикновено 3-4 взимат жертви. Проблемът с Бургас е друг. Това не е мафиотският тероризъм, който се упражнява от мафията тук в България с покровителството на властниците. Става дума за политически тероризъм, а винаги когато става дума за политически тероризъм, как да се изразя, съдбата на една държава увисва на коса. Темата днеска не е случайно заглавена така властта камикадзе. Защото се оказа, че ние имаме, така твърди властта, Бойко Борисов, Цветанов, едно камикадзе в Бургас, което отнесе невинни човешки животи, което ще остави десетки хора усъкатени за цял живот, а всички, които са преживяли случилото се с тежки травми. Ние имаме едно камикадзе, което е самата власт. В случая тя обаче не жертва себе си, а жертва България. Защо? Защото за първи път тук от СКАТ и за четвърти път в това студио, март насам, ще извадиме. Аз все пак съм професионалист, но обичам да говоря с големи думи. Но за това става дума. Сензационни факти за това, което става, ставало е, ще става и ще ни отнесе. Това, което е зад кулисите и другото, което е на сцената и което ще потопи България, за което конкретна отговорност носи управляващата партия и това правителство. Защото нищо около този атентат не е така, както се представя. Абсолютно нищо. Всъщност, ние, които сме си избрали властниците, живееме в една особена държава. Абсолютно безцеремонна. Това е държавата, която награждава своите випуски от Академията по сигурността и ги посреща. С тази музика, която сега ще ви я пусна. Веселин Маринов обаче, стотиците бъдещи полицаи бяха посрещнати с музиката от мафиотския филм «Кръстник». Главният секретар Калин Георгиев пък пожела на младите курсанти никога да не попадат в ръцете на вътрешна сигурност. Как ръководството на МВР посрещна новите си ученици, разказват Надя Ганчева и Ценко Стефанов.
във филма «Кръстника» се разказва историята на известна сицилианска мафиотска фамилия, то на откриването на учебната година в Академията на МВР се говореше за тежкия път на полицаите, които се борят с престъпността. Също за това говорим. Тези неща не са добри. Това е на повърхността. Кое е? Това, което е вътре, не е на повърхността, което как да се израза. Най-убийственото ли, най-страшното нещо, с което може да се срещне нашата държава. Може би ще трябва да тръгнем поред. Аз самия, честно да ви кажа, се чуда откъде трябва да тръгнем. Как да тръгнем? По какъв начин да тръгнем? Примерно, защото фактите са много. Знаете ли, аз ще тръгна много отдавна и ще тръгна тук от едни снимки, които са при мен. Ще помоля оператора да ги покаже тези снимки. Дали ще се вижда добре. Те са много любопитни. Така, това е Тодор Живков. Около него са млади хора. Има и други снимки. Има чукане с чашите с шампанско. Датата е 24 май 1980 година. Мястото е Бояна. Живков се среща с първенците на ВИПО журналистика. И аз бях там, заедно с колежката ми Боляна Димитрова, съпругата на Бойко Станкуша, бяхме първенци на ВИПОСКа. Що го разказвам? Защото той беше станал да танцува. Между прочим, наруших протокола тогава. Седнах на стола му и почнах да си говоря с моята състуденка Румяна Камбурова за Ирак. Защо за Ирак? Нейните родители работеха там, а се чакаше война между Ирак и Иран. Живков се върна. Тогава се усетих, тръгнах да ставам. Той ме натисна. Естествено, обслужващия персонал веднага донесе един стол. Попита за какво си говори. И ние му казахме, че си говорим за Ирак. На него му предстоеше посещение в Ирак. И вие какво смятате за нашето посещение? Ще бъде много трудно. Защо? Казаха ми, защото ние сега в момента търгуваме и с двете страни, и с Ирак, и с Иран. Какво ще правим, когато утре почне войната? Живков ме погледна, позасмя се, след това се замисли и каза, петролът не мирише. Ще продаваме и на двете държави. Ставаше дума за оръжие. И така и стана в действителност. Петрола наистина не мирише, но тогава България се ползваше с протекцията на Съветския съюз и на Америка, колкото и да ви е странно. И двете велики сили бяха заинтересовани, двете държави в Близки изток взаимно да се омаломощават, за да няма регионален лидер. Сега ситуацията не е така. Сега нефта вече не мирише за България, защото както рафинерията в Бургас е руска, нефта е само руски. Какво тогава мирише за България от този район? Или не мирише, както се е изразил римски император, когато е обложил с данък тоалетните? Какво не мирише? Не миришат амфетамините, не миришат доставките на оръжие. Това е, което не мирише за сегашната власт. Резултат от това нещо е един атентат, в който тя е затънала до гуша и аз ще ви кажа, без да се притеснявам от това, че го заявявам, въпреки силата на думите, че властта, българската власт, най-малкото е съучастник в този атентат, ако не и един от организаторите. Защо? Може би да почнем от най-древните неща и да вървим към големите факти. Най-древното. Най-древното е да видим кой е шофьор. Кой е шофьор на същия онзи автобус, който беше гръмнал? Миналото предаване аз изразих съболезнования към него, към семейството му, към близките му
И мисля, че бях прав, че не е достойно за една държава, за нейните управници да не присъстват на едно погребение. Но винаги, когато има криминален случай, какъвто и да, та дори убийството на някой в едно семейство, парите за подозрян, винаги задължително кръга на заподозряните, са неговите роднини, без значение дали това са деца, майки, бащи. Не го казвам като оправдание, просто така е процедурата. Този шофьор никой не го разследва. Защо никой не го разследва този шофьор? Това е любопитния въпрос. Ето, това е неговата къща в село Юруково. Колеги, дайте да я видим. Едно бедно село, което се намира в община Якоруда. Какво е известна община Якоруда? Известна е с ислямистските движения. Достатъчно силни. Аз по-надолу имам и други снимки. Ето, те сега трябва да се покажат. Тук трябва да почне неговата леля. Малко бавно компютъра ги обработва. Ще изчакаме да ги обработи, да ги покажем тези снимки. В селото има една нова джамия, съвсем наскоро е построена. Между прочим, не се знае от кого е построена тази нова джамия. Ето и неговата леля. Колеги, дайте. Жената е смазана от мъка. Плаче. Отишъл си е близък човек. Това е драма за семейството. Драма за селото, където то е от 1100 души и всички се познават. Сега, кое е любопитното при него? Семейството е бедно. Изключително бедно. Дълги години са били без работа. Благодаря ви, колеги. Дълги години са били без работа. И възниква един въпрос, за който в мен възникна. Който поставя много въпросително. Добре, когато си беден, когато си без работа, на чии разноски, с чии пари и как отидеш в чужбина. Говори се, т.е. не говори се, става дума за Германия, само че от Германия. Никой не знае на къде е поел пътя. Плюс това пребиваването в Германия не е било за 2 или 3 дена, каквито бяха обясненията. В смисъл отишъл е да докара автобуси за фирмата, тъй като той е бил там преди 2 месеца и половина и никакви автобуси през това време не са се карали. Бедният шофьор, Мустафа Ахмед Кьосев от село Юруково, живее в чужбина, неизвестно с чии пари. Същия този шофьор се връща тук в България, започва работа във фирмата. Шофьорите у нас не са богато платени и неговото семейство отива и почива 8 дена на техни си разноски в Слънчев бряг. Значи Слънчев бряг не е най-евтиното място по нашото Черноморие. Нали така? Как това безработно семейство го направи? Първо с екскурзията в чужбина, второ с почивката. Мустафа го няма. В файловете на ДАНС, разработките на службите за ислямистските движения в този край. Но за сметка на това има друг човек там. Този човек е депутат от ДПС вече, втори мандат. Селото е толкова малко, че всички са роднини. Този човек присъстваше на погребението на Мустафа. И както аз поне научих, това не може да се потвърди, той му е уредил и работата. Аз ще прескоча, понеже времето напредва. Биографията на Мустафа и просто директно ще отида на човека депутат. Значи нещата са изключително сложени, защото района наистина е залят от неизвестно финансиране, с много пари. За сега от тях са идентифицирани Юсуф Мухамад Ал Нафии, организацията Ал Уакф Ал Ислами, която не без основание, поне според мене, я подозират като свързана с фундаменталистки настроения в Близкия и Среден
изток. Понеже говориме за това какво е ставало и какво не е ставало. Този депутат е един от двамата депутати от ДПС. Един от двамата. Който е ходил на семинари, на разноски на тази фундация. Един. Вероятно е. Това са случайни съвпадения. Аз поне така си мисля. Тогава бяха дадени някакви обяснения. Доколко тези обяснения, как да се изразя, са коректни, не е ясно. Може би никой не ги е проверявал. Но все пак това би трябвало да вкара в списъка на заподозрените доста хора, включително и политици. А не се случи по абсолютно никакъв начин. Защо? Аз лично нямам абсолютно никакво обяснение за това. Абсолютно никакво обяснение за това. Беше любопитно, че докато ровичках, опитвайки се нещо да изрова около връзките на политиците ни с фундацията, получих следното съобщение, което съм си го извадил тук. За пореден път ми се случва от Google, че системите ни установиха необичайен трафик от компютърната ви мрежа. Моля, опитайте заявката си отново по-късно. Това ми се случи, когато готвих и пишех книгата си за господин президента Плевнелиев. И то най-вече е тия последните страници, където става дума за фирмите му, за ошворките, в които всъщност всичко е дадено като пълномощно на адвокати и парите водят през ошворните фирми към един много близък приятел на господин Путин, който си е изкарал милиарда с продажби на водка в Русия. Депутата е Муса Павси. Това е депутат. Те двамата с Иван Палчев са били на разноски на тази фундация. Той, между прочим, е най-мълчаливият депутат в парламента. 2 мандата. Опитах се да изкопча, т.е. да проверя стенограмите, да видя какви въпроси е повдигал. Точно 2 въпроса има, колко години, миналия мандат, плюс този близо 8 години. За сметка на това е депутат, който участва, пребори ги в 19 дружества за приятелство с чужбина. Започвайки от Индонезия, вървейки през Средна Азия и стигайки, например, до Палестина. Случайно ли е това? Аз лично не смятам, че е случайно. Връзката около шофьора. Има и една друга връзка. Ето, аз ще ви прочита. Това е от Чичо му. Имам тук и една снимка на Чичото. Аз ще ви прочита текста. За едното парче хляб се блъскване, а накрая смъртта пристига. Той успя да построи къщи за мен, за брат ми и така нататък. Но ето какво казва Чичото. Звучеше ми тъжен, стори необичайно. Това е, между прочим, той го разказа на всички. Не само на мен, а и на мои колеги. Мисля, че бяха от Стандарт, които са ходили там. Друг път не съм го чувал така да говори. Реших, че страда, понеже не е с близките си. Да, но тези близки са били в Слънчев бряг. Родината му се ядоса, че може би ако се беше прибрал, щеше да остане жив. Това е връзката около шофьора. От шофьора до депутата от ДПС Муса Палев, който е племенник на белишкия кмет, на Белица. Това име трябва да ви е познато. Ибрахим Палев. Нека да не отваряме интернет, вестниците, електронните медии, за да ровичкаме какво е станало там, какво не е станало. Ето тук съм ги изброил групите, значи ще се поправя, не са 19, все пак са 13 групи за приятелство с други парламенти и народи. Индонезия, където е заместник-председател, Бразилия, Индия, Египет, Китай, Палестина, Куба, Мексико и така нататък. Станал е депутат на 34 години. Добре се котира
в ДПС. Участва в редици инициативи на ДПС. Примерно, присвояването на българските гори в община Гърмен. Това са дребните неща. И са ходили, това е доказано с разследвания, на фундацията, на разноски на фундацията АО Лакв, чийто офис е в Холандия, и откъдето потвърдиха, че е имало такава среща и такова гостуване на такъв семинар. Какво повече да добавя? Това е връзката. Едната връзка. Там има и други интересни връзки. Например, съпругата на починалия шофьор е кандидатствала за програма за малки ферми. Не е одобрено. Нищо лошо да получиш европейско финансиране, но всеки, който знае как се минава през чиновническата измеш, ще каже. Това министерство разбира, че без връзки и пари това не може да стане по никакъв начин. Това са съмненията около шофьора. Естествено, от шофьора трябва да стигнем до къде? Ами, до фирмата. До фирмата. Нека да видим коя е фирмата. Фирмата е изключително интересна. В медиите тя беше представена като варненска фирма. Защото, представете си, офисът е бил във Варна. Значи фирмата въобще не е варненска, а сега ще ви покажа каква е. Тя си е една типично родна, софийска, добре поставена фирма. От София, не от някъде другаде. Има си управител Сергей Елфимов, има си и собственик. Собственика е една жена. Една жена. Интересна жена. Да видим дали ще я намери, къде съм е пъхнал, защото информацията е страхотно много. Не е на този файл, значи е на един друг файл. Кое ми направи впечатление? Фирмата е регистрирана 2010 година. До тогава нейната собственичка не се е занимавала с някакъв сериозен бизнес. Дора, не мога да открия файла, не мога да се сета името на Старбус, коя беше собственичката. Тя е от Пловдив. Само, че автобусите не са нейни. Тя регистрира фирмата и получава 5 автобуса, които не са нейни, а са под аренда. На кого са автобусите? Кой ги е дал под аренда? Лицето, което ги е дал под аренда, също е много скандал. Много е популярно в Пловдив и в Пазарджик и в политическите среди. За кого става дума? Нарича се Ангел Батаклиев. Ангел Батаклиев е човекът, който приватизира общинския транспорт в Пазарджик, който приватизира и градския транспорт в Пловдив. Ангел Батаклиев е съветник общински от БСП в Пловдив и дори кандидатурата му беше номинирана за кмет на Пловдив. Той е човек с добри връзки и с голям и мощен бизнес. Напоследък бизнеса му е позакъсал. Дължи няколко милиона на Пощенска банка. Има сериозни проблеми. Чисто финансово. От Пазарджик прекратиха приватизационния договор с него. В момента Пловдивската община е в развод с него, заради това, че не си изпълнява ангажиментите. Трябваше да бъдат доставени тролеи в Пловдив. Тролеите дойдоха, взети от Канада, след като местният град ги подмени с нови. Естествено, на старо, ние сме бедна държава, това няма нищо лошо. Дойдоха тук и висяха сумата и време на митницата по непонятни причини. Просто ДДС-то не беше платено. Вариантите са само два. Или е бил направен опит да се заобиколи плащането на ДДС-то, или е нямало пари. Какво е ставало зад кулисите, е трудно да се каже, но в края на краищата Общинската агенция за приватизация засъди една от тези фирми, Транссити,
за неустойка по един частичен иск. За сега частичен, защото българските общини са бедни, за 50 000 лева. Значи това не е толкова скандал. Но, аз казах Транссити. Ами ето Транссити. Затова са купчина от фирми в България. Оказва се, че не са само фирми в България. Същите тези фирми се намират и в чужбина. Къде се намират? В чужбина. Ето го, Транссити, колеги, дайте го. Сайта на Транссити. Така, това е сайта на Транссити. Транссити е руска компания, една от най-големите, всъщност най-голямата май в Русия, за доставка на автомобилни гуми и всичко останало. Господин Батаклиев е тясно свързан с тази компания. Доколко тясно е свързан, никой не може да каже, но там има общи финансови взаимоотношения. Благодаря ви, колеги. Може би те са били причината. Не сега, а преди няколко години. През 2009. Ангел Батаклиев да бъде заплашен с убийство, при това съвсем сериозно, тъй като е бил охраняван месец и половина от ДАНС и местната полиция. И той, и цялото му семейство на държавни разноски. Самия той е дал едно интервю, ето е тук, дайте го, колеги, да го видим интервюто. Докато беше под охрана на българския данъкоплатец, аз ще го увелича. Не знам дали се вижда на екрана. Истината ще ви изуми, още не мога да го говоря. То е дадено в Пловдивска медия. Ето какво казва той. Забранено ми е от следствените органи да говоря, но ще бъдете изумени от истината, кой стои за смъртните заплахи срещу мен и така нататък. Благодаря ви, колеги. Това е човека, чието автобуси возят израелските туристи. Кой е гарантирал зад него? За него. Пред Тел Авив, пред Мосад. Кой е гарантирал? Значи Мосад е една от най-добрите служби в света. Това не е станало без политическа гаранция. При това на високите равнища. Иначе те нямаше да вземат човек, който е бил под смъртна заплаха и е бил охраняван, защото имал отношение, вероятно, с някакви мафиоти, които са му дирили сметката. Нямаше да вземат човек, който дължи достатъчно пари на банките, тъй като Пощенска банка е пристъпила към процедури и се опитала да заполира, да прибере автобусите си като обезпечение. И тогава се е родила онази фирма, чието офис е във Варна. Старбус. И там са отишли автобусите под аренда. Един хитър, умен, бизнесменски ход, така да се заобиколи прибирането на активи, които биха могли да работят за фирмата, като се прехвърлят в трето лице. Тоест, поне такава е моята хипотеза. Но, кой е гарантирал пред Мосад? Или кой е спестил истината пред Мосад? Става дума за рисков контингент. Рисков контингент в лицето на шофьора, рисков контингент в лицето на една достатъчно скандална политическа фигура, която е обсъждана и за кмет на Пловдив. Тоест от върховете на БСП. Казвам от върховете на БСП. Защо само БСП? Ангел Батаклиев има изключително добри връзки и с управляващата партия. Министерството на транспорта стои една негова програма, която той е подготвил за усъвременяване на тролейбусния транспорт в цялата страна. Там, където има тролейбуси, а където няма да се вкарат с европейско финансиране. Тя е разискана, одобрена и всичко останало и остава само да се внесе правителството, да се одобри и да завършат окончателните процедури по съгласуване с Брюксел. Човека, който внася такава програма, който се оказва, че го ценят като експерт. Нищо, че е от противната партия. Ще бъде и човека, естествено, при условие, че и в този бизнес, който ще се финансира чрез тази програма. Така че връзките на господин Батаклиев са чудесни и в ГЕРБ. Най-малкото са чудесни поради простата причина, че при неговата толкова спорна биография и при хубавия бизнес, който се върти с 200 000 израелски туристи в България,
никой нямаше да го държи там. Моментално щеше да бъде преизхвърлен и при това са съвсем основателни мотиви. Съвсем основателни. И някое наше момче на властта да дойде. Такова момче не е дошло, затова не остава да приеме, че такова момче на управляващата власт е господин Батаклиев. Много е любопитно, като се отвори сайта на Старбус. Татяна Дончева, там е съвпадение в фамилиите, така се казва собственичката, която е взела автобусите под аренда и е регистрирала фирмата си точно с 120 лева уставен капитал. Това е въртиме бизнес за милион. С 120 лева тръгвам и изведнъж се оказваме, се набрала автобуси и въртиме бизнес за милиони. На този сайт, аз няма да ви го отварям сега, отдолу стоят две емблеми. И двете са много интересни. Едната емблема е свързана с един от най-големите компютърни доставчици в България. Аз не знам дали да спомена и името му. Би трябвало това да е работа на органите, да проучат и на ДАНС, а и на външното разузнаване, да проучат цялата нишка, паяжина, мрежа от фирми, които са обвързани. Но едната е една от най-големите компютърни фирми в България и най-големия ансамбле, както се казва, на компютри у нас. Т.е. сглобяване на компютри у нас. Другата е най-големия валутен оператор на Change пазара. Номер 1. И абсолютен монополист в Слънчев бряг. Това са двете фирми, които там стоят. Значи те са избрали да бъдат нещо като спонсори на Старбус, т.е. на Батаклиев, на скандалния Батаклиев, който преди няколко години са го пазили като зеницата на очите си. Властите, за да не го отрепе някакъв негов руски партньор, както разбраха. Май не е бил и руски, някакъв друг. Това са неща, които винаги остават някъде там в мъглата, защото аз мога да говоря всичко, но все пак аз не съм прокурор, не съм следовател, не съм Цветан Цветанов, министр. Тоест не съм авторитет. Един журналист е авторитет по друг начин, властта е авторитет по различен начин от него. Би трябвало последната дума да бъде не на мен, а последната дума да бъде на властта. И тя да е достатъчно убедителна и авторитетна пред хората. Това е Слънчев бряг. Монопол на Change бюрата. Израелците ходят там, за да играят комар, така че обменят пари. Естествено, огромни плащания кеш, които никой не следи. Аз съм проучил и собствениците на тези фирми. Между другото, но е една дълга тема, може би за месеци напред предавания. Цялата история си заслужава, според мен, няколко стотин страници, които наистина сега в момента пише и ще ги напиша. Защото това е огромен скандал. Наистина огромен скандал. И те возят туристите. Как ги возят е ясно. Нямало е никаква охрана и резултат е, че загинаха невинни хора, че загина и шофьора. Нека да не ме разберат неправилно неговите роднини и близки. Аз излагам факти. Има си служби, чиято цел е да проучат фактите. Никой не може да бъде изолиран от темата за този атентат. Дори да се е докоснал с малкото си пръстче. Точно така, както всички хора на летището и така трябваше да се направи, но го направиха с закъснение, защото нямахме готов план и Цветан Цветанов и службите не бяха подготвили такъв план. Бяха блокирани и би трябвало абсолютно всичките да са разпитани. При това не по един, ако се наложи и по 2 пъти и по 3 пъти. Между прочим ще ви кажа, че не са разпитвани. Държали са ги. Разпитали са, може би, около 15 души, останалите са ги пуснали. И ще ви обясня защо го казвам. Ами защото просто наша семейна приятелка беше та. Това е нещастието да се тревожи за свой приятел. За човек, когато познаваш. И също времено щастието за журналист, който не може да е на мястото на събитието, но има очевидец. Това очевидец от първа класа и приятели на дъщеря ми бяха там.
които заминаваха. Цяла компания, които я подводиха с SMS и обаждания по GSM-а, тъй като се притесняваха цялата приятелска компания да не е отишла с другите приятели в Бургас и какво става. Така че е достатъчна информация и знам кого са разпитвали и кого не. Поне от кръга хора, които ние познаваме. Поне от този кръг. От Батаклиев връзките се оказаха, че водят към най-големия ченч оператор в България, към казината, най-големите, към един огромен бизнес, който между прочим аз проверих, доколкото има възможности, но и гарантирам, че информацията ми е точна в напад. Какво точно се плаща и какво точно не се плаща, значи много малко се плаща. Това е моето мнение. Освен журналист, аз съм и икономист и честно казвам, понякога си мисля, че съм по-добър икономист, отколкото журналист. Нека да види напък какви обороти там се въртат. И нека да види Националната служба за борба с организираната престъпност, дали не се перат пари. Навсякъде по света казината, този бизнес и ченж бюрата са много, много удобни структури. Като казвам, перат пари. В момента най-големите перачи на пари са от два типа. Не са руските олигарси, както си мислите. Техните пари са избелени. Те вече са бели. Най-големите перачи на света са наркоимпериите и терористичните организации. Между прочим, наркоимпериите и терористичните организации работят вече заедно. От дълго време. Затова, например, в Колумбия летят американските частни самолети и пръскат с хербициди. Плантациите, аз това съм го писал. Съм описал тук в една от моите книги, която обяснява защо си отиде Поли Панте. Защо беше застрелян на остров Ару. Естествено, тук в България ни обясниха следното. Понеже Шиков с основание каза, че нефта не мирише, но явно за български елит и наркотиците не миришат. Тук ни казаха, че ни съобщиха новината от името на Associated Press. Доказал съм го. Книгата свързах се с Associated Press. Никакъв кореспондент, те не са имали на Аруба и никаква информация от Аруба. Те, между прочим, научиха новината от мен. Трябва да попитаме една много уважавана българска телевизия, говоря за BTV, защо е съобщил от името на Associated Press, но бих попитал и БТА, правителствената агенция. Защо също е съобщил от името на Associated Press? Бих попитал и останалите телевизии, и останалите медии, коя е тая могъща ръка зад колисите, която тогава успя да издиктува едно и също поведение на всички конкуриращи се помежду си медии в България. Казвам това не е случайно и не е случайно правя ремарката към миналото, защото в момента с този атентат става абсолютно също. Една могъщи невидима ръка се е протегнала и зад колисите и манипулира практически всички медии, без изключение България. Защо? Ще разберете, защото ние още не сме стигнали до истинския скандал. Истинския скандал ще бъде нещо, което ще ви отврати от българската политика, от българския така наречен политически елит. А историите там не са чисти. Аз, например, бих искал да попитам във връзка. Покрай транспортната фирма на Батаклиев и неговия шофьор, бих искал да попитам хората от Общинския съвет в Балчик. Ето, колеги, дайте го да го видим. Това е един протокол. Препис и извлечение, протокол 46 от извънредно заседание на Общинския съвет Балчик. Значи целият протокол е изключително скандален, защото на поразия се раздават земи. И е безкрайно дълъг. Те е така, върви и вижте колко страници. И всичко е от този тип. Как раздаваме земи? Ясно е какви земи се раздават. Просто е ясно. И всичките, както се казва, се обезщетяват. Между прочим, видях, че се обезщетяват роднините на доста ключови фигури
в прокуратурата, съда, службите за сигурност и политическите партии. Има и други такива протоколи, но не това е в случая скандал. Скандал е почти на самия или на почти самия край, аз трябваше да го маркирам. Ето го. Ето го. Решение 467. Представете ли си за какво става дума? 467 решение за раздаване на апетитни парчета земи. И сега ще ви го покажа това решение. Да го видите добре на екрана на компютъра. Защо обаче не ми работи увеличението? Добре. Кое е интересно? Аз ще ви го прочита. Решение 467. На основание член 21, алинея 1, точка 8 във връзка с член 21 и така нататък и молба с входящ номер 94-МО от 450 от 4 ноември от Мустафа Ахмед Кьосев. Общинския съвет дава съгласието си за увъзмездяване чрез дарение на Мустафа Ахмед Кьосев с имот частна общинска собственост, представляваш имот еди кой си и прочие, и прочие, и прочие. За същия ли човек става дума? Бедният шофьор. Аз въобще не храня илюзиите. Да, благодаря ви, колеги. Въобще не храня илюзиите, че някой по какъвто и да е начин е увъзмездявал Кьосев. Зад Кьосев е стоял някой друг. Бедният Кьосев наистина би трябвало да получи парче земя, за да може да си издържат семейството, да ражда деца, които ще бъдат деца на България. Но на него най-вероятно са му платили 1000-1500 лева, а може и по-малко. За да бъде едно лице и зад него е стоял някой друг. Сказвам всичко това, защото мисля, че нещата не са без значение. От тук вече опираме до самия атентат. Кой разследва атентата? Замисляли ли сте се? Сигурно не сте се замислили. Аз се замисля кой го разследва този атентат. И да ви кажа, не ми прозвучаха добре нещата, кой го разследва. И защо не ми прозвучаха добре? От страна на прокуратурата. Това е огромно престъпление с огромен международен отзвук и, както разбираме, може да ни вкара в една война, която може да има и добри последици за България, но може да има и лоши последици за България. Главна прокуратура има отдел. Той точно така се нарича. Контртерор. Затова е създаден. За да се занимава с мафията и с терористичните организации. От него, мисля, че се ръководеше от господин Миков, който беше яростен противник на времето по всеобщо признание вече на господин Филчев, но от този отдел там няма нито един човек. Друг е въпросът, че този отдел за толкова години не е свършил толкова работа. Имаме национална разузнавателна служба. Тя също не е подключена в достатъчна степен в тези операции, а наскоро беше сменен и шефа и новия нито горе от възхищение, нито пък смятам, че и човек да е изключително кадърен, може за няколко месеца да влезе в нещата. Кой остана? Остана Националната служба за борба с организираната престъпност. Вие вярвате ли на Националната служба за борба с организираната престъпност? Ами аз не вярвам, защото само преди няколко дена, буквално самото навечерие на събитията, като информация беше съобщена от деня на събитието на атентата, бяха арестувани няколко човека от нея за опит за изнудване на една бизнесменка с огромна сума. За 500 000 и нагоре лева. Запитайте ме в кое звено работят тези антимафиоти. Знаете ли, аз ще ви кажа в кое звено работят. Те са точно в звеното, което трябва да се занимава с тероризма в България. Звеното наречено антитерор.
Между прочим, там имаме още един скандал, защото един от арестуваните е племенник на нашата уважавана еврокомисарка Кристалина Георгиева. Човек не отговаря за роднините си, отговаря за децата си. Това винаги съм го казал, както и обратното, че децата не могат да отговарят за бащите и за майките си. Но си мисля, че цялата служба е пълна с такива хора. Всеки се опрял на някоя рамо и затова те не си гледат работата, а се занимават с каквото си искат, мислейки, че са безнаказани. Тогава остава ДАНС. Какво е направил ДАНС? ДАНС е направил един доклад, е толкова дебел, като тайните на големите играчи, моята книга. Само, че в моята книга има тайни, а доклада на ДАНС има общи приказки. Той ушки ме засекретена, се подхвърля наляво и надясно и от тези малко над 100 страници, там верно има и много приложения. Има, господин Костов каза едно изречение за тероризма, аз ги преброих на 3 изречения за тероризма, защото просто са разпиляни в текста. Лай мотива на всички това е, че макар по принцип да съществува терористична заплаха за България, тя на практика не съществува. Кой е готвил доклада, знаете ли? Значи политическа отговорност за такъв доклад, който се оказва пълна дисхармония с действителността и с дюнерната политика на господин Борисов, би трябвало да носи ръководството на ДАНС, вътрешния министър Цветанов и естествено премиера, защото става дума за националната сигурност на страната. Но кой се пак вътре самия ДАНС е готвил доклада? Ами, дълги години шеф на отдел анализи в ДАНС е съпругата на Цветан Цветанов. Хубаво, тя е била така при царя, била е при тройната коалиция, а те се караха, представете си. Това е човека, който подписва докладите всяка седмица до премиера на Република България и до президента на Република България и третия екземпляр до председателя на Народното събрание. Някой казва, че имало политическо противопоставяне. Аз професионалистите няма да гона, но все пак има някакви правила. При толкова ожесточена политическа борба трудно би могъл да държиш като шеф на ключовия отдел анализ съпругата на човек, който е от другия, как да го нарека, лагер. Защото в България не говорим за политически сили, а за лагер и за клан. Още едно любопитно обстоятелство, не знам дали хората го знаят, тя по професия е филоложка. Поверили сме националната сигурност на един физкултурник, учител по тенис, анализите на една филоложка, а конкретната работа на някакви престъпници, които ги задържат за шантаж, изнудване и измама. И искал да попитам и господин Борис Велчев. Какъв прокурор сте, господин Велчев? Може ли главният прокурор да не поеме такова тежко престъпление с огромен международен отзвук лично в своите ръце? Лично на мен сте ми много приятен като човек. Интелигентен. Чувал съм, че сте душа в компаниите. Но все пак вие сте сложен там, за да вършите работа. И никакви приказки не могат да заменят. Вие го знаете това и за разлика от Бойко Борисов, от Цветанов. Просто защото сте интелигентен човек. Гледате, колкото се може по-рядко да се появявате пред очите на общественото мнение, защото знаете, че на приказките не се вярва. Но някой трябва да свърши работата в случая, защото аз ще обясня защо и защо това е толкова опасно за България. Все още не сме свършили. Още повече, че вие ще трябва да разследвате властта, при това властта в лицето на премиера Борисов, на вице-премиера Цветанов, на финансовия министър Дянков, на транспортния министър и да не ги изброявам по-натам по веригата. Защото властта, ако от некадърност не е забелязала тези неща, представя, че стоят 3 години на вас. На мен ми трябваха 3 дена. Въпреки опитите да се блокира компютъра. Тези хора са негодни. А може ли и властта нещо друго да е вършила? Естествено, да. Айде нека да видим. Какво точно
и какви ги е свършила българската власт. Не знам, направо да ви кажа, ми е много, много трудно да реша откъде да поча, защото, както винаги става България, здравите сили побеждава здравия разум. И сигурно просто сигурно това е нещо ужасно от всякаква гледна точка. Хайде да го караме тогава, както се казва, поред. Какво се случи? Нали, накратко имаме един взрив. Нали така? Който, кога става? Както е фиксирало следствието в 17 часа и 46 прощавайте, и 24 минути. Какво друго имаме? Освен този взрив. Имаме бързи действия на лекарите, много професионални, много бързи и много всеотдайни, които господин премиера нарече един от тези герои. Просто дори не искам да спомена думата, как го нарече. Просто не подлежи на коментар. Няма да спомена думата, вие всички я знаете. Безкрайно унизително. Не толкова за лекарите, унизително за всички нас като гласоподаватели в тази държава. Какво друго имаме в тази връзка? Имаме съобщенията на МВР. Какви са тези съобщения? Ами, както се казва, от всякакъв тип, вид и характер. И имаме някои други много странни нещица. Значи, 11:30, може би няма да ви пусна съобщенията на МВР, само ще изкоментирам какво се случи. Отначало труповете бяха неизвестно количество, после от господин Цветанов бяха заявени със сигурност 7 и вероятно още един. В късната вечер, имам го записа тук, външният министър Младенов заяви, че има 8 трупа. Единият. Не е хубаво да се говори така за хората. Е починал в болницата и в следващите дни със страхотна скорост бройката на труповете почна да спада, докато накрая се фиксира на 7 трупа. Кои са тия 7 трупа? 5 израелци, българският шофьор, жертва на атентата и така наречения атентатор. Как стоят нещата с така наречения атентатор? Ами аз ще ви покажа. Колеги, дайте компютъра. Дайте го. Това е вестник Бургас, част с новините. Това е нещо, което съм го свалил. Това е информацията. Десетки загинаха на летището, сред тях е шофьорът на взривения автобус, а преди това има една друга информация, пак от този вестник. Бомба гръмна на летището, ранени са еврейски туристи. С снимчица на летището. Сега аз искам просто да го увелича. Добре. Това е извадено по половин Word, защото се притеснявах. Имам го, само че лаптопа е малко маломощен, имам го извадено и в оригиналния. Ви ще ви го отворят сега, ако още не са го изчистили. Искам просто нещо да ви покажа. Айде да видим дали ще се появи и дали ще може да го прочетете. Колеги, дайте компютъра. Дайте компютъра. Виждате ли датата? Някой нещо да му прави впечатление. 18 юли 2012 година. 4 часа и 51 минути. Това изненадва ли? Това е първата информация. Втората, която отгоре е също с такъв час. 18 юли. 5 часа и 19 минути.
Бедяло да го вземе. Този автобус гърми в 5:24. Как така това излиза по-рано? Това е бургаски вестник на място. Какво е станало зад кулисите? Откъде се появя в електронната система тези часове? Аз допускам мисълта тази електронна система да е сбъркала. Съвсем нормално. Да се е получил, програмистите си имат термин в този случай. Да се е получил, както ние го наричаме, някакъв гап. Да, обаче не е само този вестник. Ако беше само той, щеше да бъде добре. Но не е само той. Аз прерових буквално целия интернет. Наистина жестоко и примерно какво открих? Тук какво открих, например, тук. Един коментар. Колеги, дайте компютъра, дайте картината и въобще не бягайте от нея. Нищо, че е малко неприятно за зрителите. Фейсбук коментари. 18 юли в 5 часа и 18 минути. Това също е преди изрива. Не знам кой вярва и кой не, но моят мъж сега е там да събира, ще спеста квалификацията евреи, да ги събира. Малко по-надолу. Това е 5:40. Който реагира по повод идиотите, които пишат по този начин. Но още малко по-надолу. 18 юли. А вие как публикувахте новината в 16:51? Като взривът е станал 17. Аз пък съм изненадан, че читатели знаят, че е станал 17, след като е станал, поне официално ни каза, 17:24. Това е. Продължаваме си надолу. Към поредното издание. Което изведнъж се оказва, че тук всички са като банка, като баба Ванка. Така, върват рекламите. Да видим дали ще го отвори. Ама това трябва да го откопирам. Айде. Това всеки може да си го види, което ще го маркирам и да го отвори. И да го отвори още сега, ако си има компютър, защото ще ги изчисти тия неща. Така. Сега разбираме, че имало и глас до полицията. Аз ще ви взрива всички и прочие и прочие. Сега отиваме на сайта Бесове. Сайта Бесове е много професионално като цяло, поне по общото мнение на колегите. Отразяваше ситуацията, по моето скромно мнение, изключително професионално. Ето ги Бесове, да ги извадиме на светло и прочие, и прочие, и прочие. Това са заставките и автобус евреи се взриви на летище Бургас. Имат десетки ранени. Атентат. Това е второто издание. Говорим за електронни вестници. Ужасът е пълен, хвърчат линейки и пожарни. Има жертви. Ако не ви се налага спешно да пътувате между Слънчев бряг и Бургас, по-добре изчакайте, докато бъдат извозени пострадалите. И така нататък. Тук не е посочен час. Да, обаче читателите са го посочили. Има и една по-разширена информация и какво пише отдолу. Това е в категорията Underground. Сподели коментари 11 коментара. Какво има в тези коментари? Как така 17:01? Ха-ха-ха. Дори първият коментар е направен малко след 2:30 на обяд. Наистина почва да се чуеш какво става в тази страна. Някой 2:30 сяда и тук часовете са от този порядък, сяда и прави коментар за това, че е имало взрив. Ето примерно. Истина е, пред нас минаха около 5-6 линейки и пожарни. Просто вероятно се е получил някакъв бъг в сайта. Това сайт. И в другия, Бургас. И във Фейсбук се е получил бъг. Но чакайте, много станаха нещо бъговете. И всичките тия са в ролята на истински пророчици. Те предсказват взрива, че дори и броя на убитите хора, поне на 10, че и нагоре. Така, да видим следващото нещо. Това е кешираното от Google копие, прочие. Това е форума Калдап. Един от големите български форуми. Я вижте какво пише тук. Публикувано от Мойра. 18 юли. 4 часа и 52 минути. Автобус се взриви на летището Бургас. Взривът е 30 минути по-късно, половин час. Но някаква
като съда по името, кротко си пише новината. Автобус се взриви, дори не помня, на летището в Бургас. Сега продължаваме надолу. Защо продължава? Ето е Мойра, тук върват някакви коментари и всичко останало, това пък е в 5:29. Само 4 минути след взрива. 3 автобуса с израелски туристи горят на бургаското летище. По непотвърдена информация бомба е избухнала. Има жертви и прочие, и прочие. Тук реакцията е страхотна на някакви читатели, които си седат вкъщи на компютрите и виждат през километри разстояние. Нещата си върват във форума по този начин и стигаме отново до Мойра. Ето е Мойра, същата, която първа пуска съобщението, но забележете тук. То е публикувано на 18 юли, вече в 18 часа и 40 минути, 1 час след взрива. И какво пише? Да приеме, че тя е жена, дама, девойка, госпожица. Очевидци съобщиха, че автобусът с израелски туристи в България е бил взривен, при който са загинали 3 души. Чакайте, нали? Тя съобщи новината. Още в 5 часа. Защо сега я съобщава отново? Аз ще ви кажа и да не слизам по-надолу, защото по-надолу продължава по абсолютно същия начин историята. Ето, примерно, един от потребителите в една от другите мрежи. Така, Полмъшки град Разград. 3 автобуса, той в 5:28. Са се взривили на бургаското летище в Сарафово и така нататък. И си върви. Ето тук. Взрив в автобус с израелски туристи на летището Бургас. Това е вадено от форумите, освен от 2 електронни вестника и 3 БСОВ. Какво пише отдолу? Редактирано от Какавида, сряда, 18 юли. Просто ще го увелича с края на краищата. Нека да го видим. Това е от 5:28, а следващото отдолу, което е по-първата новина, защото те така се подреждат. Ето е тук датата, където ще я маркирам. 5 часа и 12 минути. Тук са изпреварили взрива с 12 минути точно. Това е 5:25, 5:24. За какво става дума? Както се убедихме в случая с Мойра, тя въобще не знае, че някой от нейно име е влязал във форума и е разпалил това. Искам да кажа, че форумите, благодаря ви, колеги, искам да кажа, че форумите са били тотално инфилтрирани от хора, които са преодолели всички защитни прегради, пароли, влезнали са от имената на други хора и са пуснали тия съобщения, знаейки чудесно какво ще се случи. Някой е подвел по този начин и моите колеги журналисти. Значи тук нещата са доста по-сложни. Аз не мисля, че колегите ми в Бургас са идиоти. Всяка така информация трябва да се провери и не може да се изстреля безотговорно. Те са професионалисти, още повече, че съда бургаските издания. Кой тогава ги е подвел? Коя е тази сила? Която е упражнила натиск върху тях, пряко или върху главните ми им редактори. Тази сила може да бъде лицето на рекламодатели, което практически не ми се вярва, просто защото тези издания не са големите национални телевизии, като BTV, като Нова телевизия, за да имат много и тлъсти рекламодатели. Другото, което остава, е властта. Защо го казвам? Защото това е първият аргумент не от наблюдението на властта, на събитията, защото те наблюдаха с дюнерната си политика и дюнерните си мерки за сигурност. Не от бездействието и пасивността, а от участието, съучастието, бих казал, и като организатор в този атентат. Значи, никак не ми се ще да се случи онова, което се случи с Ливия. Няколко пъти с България така се е случило. Първият път беше с папата. Беше изключително невероятен, огромен скандал, който освен социалистическата върхушка, добре е омаза. Поне в очите на обикновения италианец,
обикновения французи, немеци и така нататък и българския народ. Защо тогава режима на Живков реагира толкова неадекватно? Аз ще ви кажа защо. Ами защото Италия беше втория ни търговски партньор. От Италия се внасяха страхотно много заводи и течаха страхотно много комисиони. Някой тогава постави парите над националните интереси. И този някой беше управляващото тогава Политбюро. Аз имах малка колежка, която възмутена, но съм работил в работническо дело. Си подаде оставката, ще кажа името, Стефана Билдирова, и се върна тук в София. Боже Господи, кой нормален българин ще се махне от хубавия Рим, от хубавия Париж, където беше тя, и ще се върне в България? Тя наистина да му е прекипяла до тук. Между прочим, тя е много дълбок поклон пред нея. Тя е една много сясна, изключително кадърна жена беше, която нямаше проблеми да влезе при френския премиер, при френския президент, при италианския премиер. Нещо недостижимо дори за външните министри на социалистическа България. Достатъчно чух от нея какво е стало тогава. И имаме втори такъв случай. Там не съм чул, аз го разследвах в тази книга. В ливийска връзка. Какво се оказа в крайна сметка? Оказа се, че 3 български правителства са били преки съучастници на Кадафи. Това не можах да го докажа, че са разпоредили и ареста на сестрите. Естествено, сестрите не са чисти. От 5 сестри, 3 са достатъчно отцапани. С всичко, с което се сетите. Останалите 2 обаче са абсолютно чисти неби. Вътре. Казвам вътре, защото айде да не отварям книгата, но мога да ви цитирам секретните дипломатически ноти, например на английското външно министерство до правителството на Иван Костов. Те са точно по времето, когато машинката с електрически ток се върти и мъчи нашите съграждани, в които се заявява, че българското правителство продава тайните на НАТО. Точно така е казано. На кого мислите? Ами на Кадафи и на Садам Хюсейн. Ние просто не знаем това, което знаят по света за нашите политици, за хората, които ни управляват. А не са неща, които се появяват по медиите. Вече стана дума защо. Защото след като някой може да контролира медиите и при такъв атентат, той също държи цялата власт в страната. Той държи и БСП, и ГЕРБ, и СДС, и ДСБ, и ДПС, и да не ги изброявам. Тоест всички, които са си представени на най-високото място във властта и които един след друг са се упражняли толкова години, да си подритват. Приятелско мъчле. Там головете, както знаете, не се броят. Може и да се поскараме, но после ще отидем, ще седнем, ще пиеме ракията или бирата заедно. Какво е съучастието на властта? Един път съучастието на властта е в това, че тази власт прозяпа предупрежденията на израелските служби, че се готви атентат срещу автобуси с техни туристи. То е точно такова, защото в България това не се чу, но BBC направи едно интервю, то е доста дълго и там ясно беше обяснено, че по дипломатически път, най-официално през януари, а след това и през февруари, е било поискано от България да засили мерките за охрана на автобусите с израелски туристи. Между прочим, цялата поредица от атентати по света, които бяха спряни, започвайки от Тайланд и стигайки до Тунис, над половината от тях целяха точно такива обекти. От тази гледна точка израелският премиер е прав, когато казва, аз имам убедителни доказателства за такава дейност. И знам с кого е свързан и ще кажа защо е прав. Защото ако нещо се случи, то може да е случайност. Ако се случи втори път също, или бъде предотвратено втори път, може да е много рядка игра на съдбата. А трети, а четвърти, а пети път там вече говорим за закономерност. Лично за мен, да е повече от убедително доказателство. Просто е защо българското правителство не го е взело предвид. Но това не е скандал. Скандалът е в друго. Как българското правителство стана съучастник? Осигури логистична подкрепа с липсата на охрана, номер 1. Номер 2. С това, че службите не са проверили тези хора и са им дали карт бланш. А те са рисков контингент. От гледна точка на израелски и американски туристи. Да работят с тях
Явно, че си играли страхотно много пари. И ви обясних кой е най-големия ченчаджия в тази страна. Между прочим, в България се парят страхотно много мръсни арабски капитали. Като казвам мръсни арабски капитали, имам предвид капитали, които се изпират на фундаменталистски настроени организации, а понякога и на най-крайни, като Ал-Кайда и Хизбула. Нека да не забравяме, казах го в миналото предаване, че все пак българин участваше в атентатите на Ал-Кайда в Мадрид през 2004 година. Стоян Марков. Това се наричаше, това беше българското му име. Нашите го изискаха, тук трябваше да бъде разпитан, прочие и прочие, осъден и в крайна сметка той, като братя Галеви, се стопи някъде зад границите. А оръжията в атентаторите там, в Мадрид, се оказаха, че са български калашници и пистолети. Тоест, фундаментализъм отдавна си е стъпил тук. Тук няма да споделя критиката на еврейски представители към нас. Че виждате ли, ние сме позяпали всичко. Те правят сравнение със своята си страна, но те са от 50 години във война. Нека. Мярката е различна. Не можеш един народ, който да не е във война, да го държиш във военно положение. При тях е въпрос за оцеляване. Между прочим и при палестинците, и при техните противници също е въпрос за оцеляване. Нека да си поспестят все пак критиките. Но друг път, защото това е много тежък провал, лично според мен на Мосад. Не се доверява толкова на централата от Позитано и на другата централа в Министерския съвет и ръководството на Народното събрание, колко са надежни партньорите, които те са им осигурили и как ще бъдат точи като часовник. Наистина бяха точи. Като портокал с часовников механизъм, както е популярният филм. Такава степен точи, че взривът наистина се оказва точно доставен, точно монтиран, точно си свърши работата. Но в българската власт има и друго съучастие. А просто не ми се говори за различните версии. Ако някой, понеже времето напредна, 11.53, ако някой си мисли, т.е. ако някой не ми вярва, интернет е насреща, библиотеките са насреща. Прегледайте телевизионните предания, вижте какво се говори. Първите, абсолютно първите, аз ги имам тук записани на компютъра си, но искам друго да ви покажа, което е най-скандалното. Най-възможно скандалното нещо. И затова сега това ще го спеста. С взрив поставен багажното отделение. Всички снимки на рейсовете показват точно това, че става дума за именно такъв взрив, а не някакъв друг. Да видя дали имам, тук е шофьора, дали имам в момента някаква снимка, докато ви обясня. Но тук се пре, вероятно и под натиска на Израел, тезата за някаква раница, която се подхвърляла наляво, надясно, която накрая се озовава ту вътре в рейса, ту на вратата и ту отвънка пред рейса. Значи абсолютно всички свидетели, не само у нас, а и навсякъде по света на такива събития, се манипулират от службите. Това не е толкова неестествено, колкото ви се струва, защото службите трябва да си свършат работата и както терористите ги насочат по погрешна следа, така и службите би трябвало и могат чрез публичните показания на свидетелите да насочат терористите по погрешна следа. Тоест, къде дирят службите, а те също там не дирят, а на съвсем друго място, което е далече по-опасно. Обаче нещата не се оправят само с това. Никакъв случай. Се оправят само с това, защото, примерно, ние имаме много... как да се изразя? Изключително смешни неща. Ето аз тук някои неща съм си ги извадил на видеото, да видя дали това беше. Нека да видим коя е скорзоводката. Донка, както се сещаме. 7 people, including 5 Israeli tourists, were killed last Wednesday in the bombing of an Israeli tourist Повечето bus неща at ги the вадих airport of Burgas абсолютно in eastern умишлено Bulgaria. от This attack is израелски, said to have been американски, carried out by a английски male сайтове. suicide bomber who also injured more than 30 people. Не, тук го няма това. Ще го видим на друго място. Искам нещо да ви покажа. В крайна сметка се спряхме на 7 убити, но ето го, например, Младенов. Това е официалното изявление на Младенов и просто
Ще ви го прочита. 8 са жертвите на атентата на летище Сарафово, съобщи министърът на външните работи Николай Младенов. Между прочим, това са новините, които са по-авторитетни от BTV, тъй като излизат и на английски език. През нощта една от жените, които бяха в критично състояние, почина, затова към момента е потвърдена смъртта на 8 души. Това е официално изявление на българския министър. Можем да го пуснем и на видео, да го чуете, но мисля, че и това е достатъчно. Гледахте ли кадрите с атентатора? Гледали сте ги. И то много пъти. Гледахте ли другите кадри? Ще ме попитате кои други кадри. Значи аз сега ще ги пусна. Колеги, нека да зареди да се изтече. Ще ви кажа кога да го пуснете. Се опитвам да намеря точното място. Да. Малко ще намаля звука. Тук тича един човек, виждате ли го? Е този, двама и кого фащат? Една жена, която изличат. Коя е тази жена? Колеги, дайте отново кадъра. Да го видим още един път. Някакъв проблем имаме технически. Ето. Тичат и изличат жената. Тази жена е скорзоводката. Ако забелязахте, тя не стои, както твърди, край взривения автобус. Нищо подобно. Тя стои през един автобус от другата страна и там е паднала на земята. А според нея някакъв атентатор се хвалил. Някакъв човек се хвалил върху тях. Тя чула гръм и, представете си, изгубила съзнание. Нормално тя е с тежко повреден слух и с огромен стрес. Кой манипулира, за да дава тези показания ни по-късно? Кой манипулира израелските граждани? Тук имам смешен пример с един от тях, който на първия ден говори едно нещо, че е чул взрива. Вика, нещо гръмнал долу под автобуса. На петия ден, четвъртия ден от атентата вече твърди за някакво камикадзе, което дошло и прочие и прочие. Ами, нека да го видиме това камикадзе. Как ще го видиме камикадзето? Аз бих искал да ви покажа. Това са кадри, които вие сте гледали много пъти, но никога не е излишно да се видят още един път тези кадри. Да видим само защо не ще да излезе. Ето го. Това са кадрите с камикадзето, които са подготвени от МВР. Това е сайта на МВР, както виждате, Република България. Това е едно малко съобщение. Значи, между прочим, с това съобщение също е много интересничко. Тъй като тук пише обновено на 19 юли 2012 година, а при мен стои в оригиналния му вид, където отбелязания час е 17 часа и 06 минути. Чувате ли, господин Цветанов? Вашия пресцентър 17 часа 06 минути е знаел какво ще се случи 17 часа и 24 минути. Това е, което е представил. Дайте, колеги. Това е, което е представил МВР. Това е размера на екрана и да се мъча повече не мога да го увелича. Толкова е голямо. Това е атентатора, който се движи. А ние разполагаме и с друго видео. Другото видео е истинското видео на МВР. И това е големия скандал. Благодаря ви, колеги, и сега ще ви го покажа. Там има голяма разлика между тези две видеа. Коя е първата разлика? На някой обърна ли му внимание? Обърна ли някой от вас внимание? Че вие гледахте кадрите с атентатора, ще кажа така наречения атентатор, който се движи из летището и звук няма. Не ви е направило впечатление, защото смятате, че каналите по летищата са без звук.
Аз ще ви кажа първо, че всички камери са със звук и всички така е с задълженията. За Европейския съюз, за Съединените щати са и цвет. Също друго, още едно нещо, което не знаете. Няма начин да минете през граничен пункт, без значение дали е летище, пристанище, гара или шосе, без да ви снима. Няма да забележите къде са разположени камерите, но са с много висока резолюция, т.е. високо качество и с телеобективи. Абсолютно всеки, който преминава границите на Европа и на развитите страни, се снима. Доколкото знам, в белия свят тези архиви се пазят десетки години. Има системи електронни за разпознаване на физиономии и лица. Българското правителство също разполага и секретните ни служби с такава система. И аз просто си се знавам, че вече толкова дни те не могат да установят от кой точно пункт е влязал атентатор. Ами защо? Защото ги е страх да не се получи като с Сергей Антонов. Какво се получи там? Ами получи се, че покрай целия процес Али Акчад се оказа излетял от София на една хубава дата, доколкото си спам 15 юли, с полет към Милано и кацнал от Милано със същия самолет на 24 юли. Когато Мартела излови този явен фалшификат, българската държава заяви, че това е частно дело на защитните на Антонов и го хвали на кучетата. Същото стана и в Либия. Точно такива простотии се разиграха. Сега са тези поредни простотии. Нека да видим истинския запис. Това е единствения запис, който може да откриете, където и да е, който е озвучен. Това е неговата сила. Този запис е озвучен. Озвучаването е нещо невероятно. Аз ще помоля да бъдем извинени за лошото качество на записа. Колегите ми правят всичко възможно. Просто страничните шумове са изключително силни. Правят всичко възможно да успеят. Но все пак ние не сме специалните служби, не разполагаме с специалните апаратури да изчистиме да се чуят гласовете. Нека да го видим истинския запис, който е с много високо качество и резолюция, заедно с звука му. А къде отиде звука? Къде е звука? Дайте звука, колеги. Пак ще го пусна. Звука сме го дали, ама не се чува, тук не влиза нищо. Защо така? Имаме някакъв технически проблем. Момент. Сега ще го оправим проблем. Значи звукът от летището е изключително интересен. Докато оправяме звука, ще го пуснем отново видеото. Аз искам да ви покажа и други неща от него, които при всички положения са много интересни. Тъй като това е истинския запис, ще го увелича. Това са възможностите и, както се казва, ще го пуснем по-кадрово. Е така. Както виждате, човека си върви. Няма нищо лошо. А какво става, ако го увеличим? Ето, увеличаваме го. Нещо тук да забелязвате. Аз дори ще ви го увелича. Ами, ето, това е панталон. Това коляно стърчи. И се пречупва под много неочакван ъгъл. Ако върнем малко кадъра, и то ще го върна, но аз по-добре направо да отида накрай и да ви покажа нещо удивително, което показва, че записът е манипулиран, защото то се вижда и без увеличение и на тази картинка. Ето тук пък този крак, както виждате, се измести от кръчола. Забелязвате ли как се изместила? Е тук. Кръчола свършва е тук, кръка е така върви. Направо човек да се чуди как върват тези хора. То, между прочим, и той се е изместил малко, защото ето го кръчола е точно тук, а кръка върви малко отпред. Тоест, говорим за електронно напасван образ.
Не знам дали записът е добър и позволява. Его тук се вижда много ясно как изведнъж свършва като отрязан, въпреки че няма. Ги няма тези шорти, тези панталони. Та да се върнем на записа, защото има нещо безспорно, което въобще не трябва да се гадае. Гледали сте Jurassic Park? Динозаврите са съвсем истински, нали? Но това се постига с супер съвременни програми и супер мощни компютри за много дълго време. Нашето МВР е имало времето от 6 часа, от 18 часа на 18 до поне при мене това нещо стигна в 11:20 на следващия ден сутринта. Крайно недостатъчно. Крайно недостатъчно. Тук, я да го увелича, да видим. Я вижте какво стана тук с краката. Какво е това тук, където минава през тия крака? Откъде? Защо прозира? Къде тук си изгуби крака? И да ви кажа и аз не знам. Тук има един много интересен блик. От слънцето, то пада от този ъгъл, така, всъщност върви малко така и тук се вижда как е сянката. Между прочим, човека мина, ще ви го върне и тук няма да забележите сянка, но на излизане ще забележите как той хвърля сянка. Записът трябва общо 14 секунди. Нека да си го продължиме записа. Това нарочно го пускам забавено. Тук всичко е от тази гледна точка е нормално. Обръща се. Аз забелязах тук едно нещо, което сега ще ви покажа, увеличавайки го доста пъти. Ето крак изведнъж свърши неочаквано. Разрязан на две. Хубаво. И това не е толкова фатално, но ще видите това, което се вижда дори и без просто увеличение. Забележете тук какво е станало. Нека да го увеличим. Какво е това петно, което му закри гърдите и част от лицето? Откъде се появи? Ето го. Това се личи ясно как върви линия. С добра техника, не знам доколко това се вижда на телевизионните екрани, но с добра техника това личи страхотно. Но сега ще видите нещо, което наистина ще ви изненада. Аз ще го пусна до края, без да го следа кадър по кадър и накрая ще го законтра. Ето сега ще го увеличим и какво се получи. Ето какво се получи. Една ръка, естествено дълга додолу, една руса коса. Ето е косата. Ето тук свърши. И тук лицето е отрязано. Тук се появява едно друго лице на мъжа, който беше. Но тук не са свършили перфектно работата и остана едната фигура. Виждате ли го това? Ако искате още, ще ви го увелича. Тук вече съвсем се размаза. Ето е главата. Тая глава не може да бъде до тук черна, до тук в друг цвят. Нещата въобще не са добре, това се вижда с най-простичко око. Ето и сянката, която тук се хвърля, която преди не беше хвърлена. Аз открих десетки такива неща, които са свързани. Между прочим, записът е качен в YouTube. Аз ще се опитам оттам да го взема. Той вече не може да бъде скрит или най-малко скриването му ще предизвика страхотен скандал след моите изявления. Второ, аз разполагам с неговия оригинал. Той с оригинал не разполагам с неговото копие и за секунда няма да се поколебая да го представя на когото и да е. Буквалният смисъл на думата, на когото и да е, за да се види отговаря ли или не. Нека да чуем сега ония истински запис на МВР, който е със звука, и да се заслушате в този звук, защото става дума само за 10 секунди. Това е нещо особено интересно. Аз ще го върна от самото начало. Това е взето, не знам как ще трябва да го прочета, Genius News One, една еврейска медия. Без да гарантирам, това е записът, който е предаден от българските служби и на израелските служби. Не мога да ви обясня, никой не пожела да ми каже по какъв начин е попаднал в медиите. Това е единственият запис, който го има с озвучаване. Защо няма друг такъв?
Сега ще разберете. Предварително се извинявам за изключително лошото качество. Първата дума, която се чува, е слушам. Много любопитно. Пак ще ви го пусна. И заключва уредбата на летището. Това вие сигурно нищо не чуете, аз ще ви кажа. Първите думи са. И тогава се заслушате и ще ги уловите. Момента. Последните думи са няма опасност. А нека да чуеме последните думи. Май прескочи. Чухте ли? Пак ще ви го върна. Пак ще ви го върна. Няма опасност. Аз го чувам. Моите колеги тук също го чуха. Няма опасност. Кога е правен този запис? Каква опасност няма? Нека да го чуем още. Един път. Няма опасност. Това е запис, който със всичко това, което гледаме, от блокираните пътници на летището, а тук отгоре си пише на самия запис. МВР, прес-център. Нека да го пуснем. Да, ще излезе. Няма опасност. Добре, да спреме запис. Това е записа със звук. Записа, който го има на едно единствено място. Записа, който е предаден на чуждите служби. Думите. Няма опасност, които се чуват достатъчно ясно. Ние колегите още не са завършили работата с филтрите, както и първата дума в момента. Не мога да ви кажа другото съдържание. Те са 3 думи. Предполагам, че става дума за това, че някакви зали и помещения на летищата са прочистени, или става дума за това, че някой кацащ самолет е препратен към летище Варна и няма опасност за тези, които го чакат. Това означава, че записът от тази зала е правен след атентата. И по електронен път, малко набързо и грубо, е наложен образа на камикадзето. Просто наложен. Кой е това камикадзе? За което всички специалисти по тероризъм, без изключение, твърдат, че се е набило нарочно в очи. Има ли го? Няма ли го? Как вече една седмица не само България не може да го открие. Извинявайте, ако българите са унищожили архивите, ние сме ги унищожили като бедна държава, като държава, която ден да дойде друг да мине. Работата не е заек да избяга. Какво ще ги пазиме тия неща, да ги свали? Мислите ли, че това е направила една Белгия, откъдето се твърди, че е дошъл една Холандия, една Франция, една Германия, Съединени щати, Канада, там ги пазва с десетки години. Те отдавна са взели тази физиономия, която, между прочим, не е... Забележете колко е неясен образа на така нареченото камикадзе и колко ясни са всички останали образи около него. На някои колеги, дайте екранчето да го видим. На някой това направило ли мое впечатление? Че останалите са кристално ясни, а тук нарочно е замъглен. Ами замъглен е, защото като се пусне на голям екран, ама наистина голям, вие това трудно ще го видите на телевизорите. На голям екран, като се пусне, с голямо увеличение, изведнъж се оказва, че краката се движат преди тялото и да не изброявам по-ната. Когато се пуска кадър по кадър. Просто за 12 часа специалистите, българските специалисти на МВР, честно казано, са свършили чудеса. Аз нощи вечерях с човек, който преподава във висшата полицейска школа на Франция. Естествено, това се коментира, плюс това Франция има страхотно големи интереси в Ливан и Сирия. Беше френско присъствие, там оживени търговски отношения, ангажименти. Така че следи внимателно, изключително всичко.
категоричното мнение на професионалистите, които са минали през една епопея. Аз, между прочим, така доста глупо казах, ама то при вас няма тероризъм, не е имало. И много набързо бях опроверган с поредица от факти. За десетки то кървави терористични актове. Понеже със събеседника говорихме за атентата в България, но той беше категоричен, че първо никакво камикадзе, никакви раници не е поднасял наляво и надясно, заливате вътре в рейса, багажното отделение и като се разгледат до резервуара, идеята е била да бъде взривен по време на движение, а като се разгледат внимателно снимките, просто се вижда как във втората преграда има една така дупка. Аз ги разгледах, времето напредна, нямаме време за да ви показвам, когато е издълбана точно взрива и не може да стане от никаква раница, която е фърлена навънка и така нататък. Второ, той беше категоричен, че няма никакво камикадзе. Аз също съм категоричен, че няма никакво камикадзе. Чухте запис. Няма опасност, означава, че мъртвото камикадзе се разхожда живо и спокойно, като електронна виртуална реалност в залите на българското летище. Все пак, кое е това камикадзе? Някой замислял ли се? Значи, съдбата си няма работа и не вярвах, че ще открия кое е това камикадзе. Но аз попаднах съвсем случайно на това камикадзе. На 17 юли, един ден преди атентата, Старозагорско. Там никъде не е отбелязано. Няма го в централните информационни бюлетини на МВР, няма го и бюлетините на Старозагорското областно управление на МВР, въпреки че там са отбелязали кражбите. Открит един труп. Казват полуразложен. Значи трупът, доколкото разбрах, не е бил полуразложен, но в отвратително състояние. Какво е липсвало този труп? На млад мъж между 25 и 30 години. От този труп е липсвала главата, единия крак и двете ръце. Сещате ли се нещо? За терориста, който станал без крак, без глава. И така, нататък. Да не обясня. Откъде е информацията? Информацията за ваша изненада е публична. Това си пак е станало на 17-ти, преди атентата. И господин Чонов, който е там, полицейски шеф, естествено не е знал и никой няма да го осведоми за какво и да рече. Е дал пресконференция. Посочил е селото, посочил е случая покрай всичко, което е разказал на пресконференцията. Естествено, там има едно обяснение, че той е някакъв безследно изчезнал от съседното село. Някой си го е прибрал кротко, когато му дойде времето. Няма да го убие по-рано, защото патоанатомите ще го хванат веднага. Това. Сега обяснявате ли си защо местните патоанатоми в Бургаската болница не се занимаваха с този труп, а дойде доверения човек на ГЕРБ, депутата от ГЕРБ, с когото чувахме всякакви неща, ама то смачкани лицеви кости, не съвсем смачкани, докато накрая се уточни точната версия. Къде е погребан този труп? Защо в това село? Господа от Стара Загора, господа полицаи. Хората не го познават този човек, дошъл е съвсем скоро. Защо твърдят, че той е олигофрен? Тоест, те това не го казват. Казват, не беше много момчето с акъла си. Защо сега се лансира в медиите точно тая версия? Питам. Питам и вас, господин Цветанов. И вас, господин Борисов. Къде вкарвате България и каква война я вкарвате? Преди години, много отдавна, 12 години, 2001, веднага след атентата срещу кулите, аз написах една статия и тук го носа, това нещо. Нарича се Съвремие. От едната страна е българският текст, от другата страна английският текст. Вътре има една статия. Тя е моя статия.
беше писана изключително тежко. Заглавието е "Геополитическото статукво не удовлетворява никого". Това е писано 20 дена след атентата срещу Световния политически център. Това нещо, което се прочете във всички посолства и съответно аналитични центрове по света, ясно се казваше, че предстоят 3 войни. Аз ще ви цитирам какво съм написал. Страхотно. Току-що видях, че съм писал и още нещо. Кой ще бъде избран за президент? Победата на Първанов. И съм обяснил защо той ще бъде. Не си мислете, че съм работил с понятие от типа на това. Хората го харесват. Аз отдавна твърда, че изборите в България се фалшифицират. Конфликтът ще разпредели и достъпа до петрола и газ. Когато един възел не може да се развърже, той се разсича. И така нататък. Претендентите, всичко остава. Предстоят 3 войни. Първата срещу Афганистан, втората срещу Ирак и третата, най-вероятно, а може, срещу Иран. По-надолу обяснява. Амбициите към тази роля са както на Муамар Кадафи, така и на саудитската фамилия. Говориме кой ще обедини арабския свят по знамето на религията. Така и на иранските аятоласи. За сега те са най-сериозният претендент. Но заклещени на север от Русия, от изток и от юг от Америка, чрез Ирак, войната в Ирак, държавата на персите попада в капан. Попаднал в такова менгеме на Иран, нищо друго няма да му остане, освен да се съобрази с новите геополитически реалности. Това ми е грешката. Иран реши да ги надмогне и да прави атомна бомба. Също за какво става дума? Ние имаме страхотно добри връзки с Иран. Тайните на големите играчи, моята книга съм описал. Как през декември месец, 12 дена преди смъртта на Карамански, демократичното, прозападно, синьо правителство на Иван Костов подписа правителствен меморандум с Република Иран, в което ставаше дума за всичко. От капитали, които да се перат българските банки, до покупка на българските железници от ирански капитали. Точно по същия начин, както същото това правителство, следващото на Симеон на тройната коалиция, подписаха споразумение с Кадафи. И тук влязоха маса пари, ливийски. По същото време, когато още се карахме с тях. Това е балансираната политика на българските правителства и на Бойко Борисов. Ще продаваме ракети на режима в Дамаск. Тези ракети, които ги хванаха в базата Безмера, знаете ли защо ги хванаха? То по същото време беше шефа на ЦРУ тук. Тогава гръмна петолъчката. Шефа на ЦРУ излезе от базата някъде към 11:30 на обяд и 3 часа по-късно тия 200 ракети, които трябваше да отидат и да бъдат монтирани на хеликоптерите на режима в Дамаск, случайно бяха изловени. Ясно е кой е размахвал пръст и просто е ударил символ по масата, защото като си имаш бандити, трябва да удариш символ по масата. А едната страна на монетата. Другата страна на монетата е, че на купчина сирийски лидери, които са доста спорни. Да не са хора демократично настроени, ние го видяхме в Ирак. След като си отиде твърдата ръка на Садам Хюсейн, там започва междуетническа и гражданска война. И тя пак се бореше умерено заради 100 000 войници, които присъстваха. Аз не знам какво там ще стане утре, когато този контингент си изтегли. И мисля, че никой не знае по света. Тоест ние, както се казва, работехме и с двете страни. Само, че когато петрола не миришеше при Живков и продавахме оръжие на Иран и Ирак, го продавахме с негласното одобрение на двете велики сили. Съветския съюз и САЩ. А сега го правим без одобрението на нито една сила. Защо казвам? Значи какъв е проблем? Български елит, и това се отнася и до правителството, явно то живее от наркотрафика, от контрабандата на оръжие, от това да изпълняват всякакви мръсни поръчки на всякакви режими, включително и ирански. Кой печели от атака срещу Иран? Вие ще ми кажете веднага Израел. Да, така е. А кой друг? Ами всички, които произвеждат нефт и газ. В момента, който стана атентата в Бургас, цените се качиха с $3, а цените на нефт и газта спадат.
Ако утре има война, спада ще бъде преодолян. Растежа на цената ще бъде от порядъка на 100 и нагоре процента. Кои са тези страни? Не е само Русия, както бихте се сетили в първия момент. Всички арабски страни, които произвеждат нефт и газ. Русия също е заинтересована да поддържа напрежението около Иран. Може ли Иран да е свършил атентата? Да, те се стремят към атомна бомба и са готови заради нея да воюват с целия свят. Ще допуснат ли техните учени да загият? Не. Могат ли да извършат нещо срещу достатъчно пари на нашата територия, за нашето правителство, за тези хора? Могат да го извършат, да, за да предупредят неофициално Израел, без да рискуват дипломатически военен отпор върху себе си. Този запис го доказва. Този труп в Старозагорско го доказва. Този спорен шофьор, който е допуснат, го доказва. Тази спорна фирма, работила чрез друга фирма, го доказва. Прекалено много станаха доказателствата за хората, които в лицето на личните си амбиции и пари погребват България. Трябва да приключим с тях. Благодаря ви.